да кажа за, и да дам думата на първия зрител. Тук в вестник Труд пускат три версии за взрива срещу Сашо Диков. Предизборна провокация на опозицията. Екстремисти от властта искат хаос и промени в кабинета. Футболни фенове отмъщават на журналиста. Това е, което е на първа страница в утрешния брой на вестник Труд. Днес трябваше да ходя в ГДБОП да бъда разпитан. Разпита обаче се отложи за утре. Утре сутринта отивам там и продължавам да бъда на разположение. С нощи до 3 часа бяхме заедно с дъщеря в 4-то районно, за да отговорим на всички въпроси, които разследващите полицаи имат към нас. Имаме ли първия зрител? И пригответе какво каза днес за канал 1 Бойко Борисов, за да после да ви кажа какво е нашето мнение тук. Слушаме господин зрителя. Господин зрител. Добър вечер. Добър вечер. Мога да кажа, първо да изразя своето съжаление към вас с това, което да се случи. И да ви кажа, че в такива случаи, при такива престъпления, най-невероятната версия е най-вярна. И каква е вашата? Каква е вашата най-невероятна версия? Значи, за мен версията, и това е, съм сигурен, че е така, си е направил Бойко Борисов. Какво ви казвам? Да, това е кръга около него. Само не разбирам логиката. Точно при посещението на него... Най-невероятната версия при такива престъпления е тежки. Говоря за взривове, за убийства. По принцип, тя е най-вярната, да знаете. Второ. Вие бяхте един от хората, който докара Бойко Борисов на вас. Ходихте по BTV, по Нова телевизия и къде ли не, и казвахте на висок глас да помогнем на Бойко. Аз ви питам вас. От прост човек, чудеса очаквате ли да се случат? Не, нали? Веднага ви казвам, най-простият президент в историята на Съединените щати, доколкото знам, е Роналд Рейган. Но този най-прост човек привлече най-качествения президентски екип и ни съсипа като социалистически строй. Да сравнявате Бойко Борисов с Роналд Рейган, това е да сравнявате академик с прохождащ студент. Така. Не, да вие ме питате, аз се опитвам да отговоря. Значи няма как да се случи. Виж, че всички около него са пълни тапаци. Да почна с Ренана Желева и с кой ли не. Всички казват така. Абе, той Бойко много читах, ма те около него всичките загубени. Е, какви да са? Кой да ги подбере? Може ли прост човек да подбере умни хора? Прост човек не търпи умни хора около себе си. Запомни го това нещо. Добре. Когато очакваш от тапака нищо хубаво. Само простоти, само дивоти и мизерия. Това е. Добре. Обичам хора с крайни мнения. Сега, готови ли сме с казаното днес? Втори зрител ли веднага реагира? Само, че да уважим господин премиера, когато търсил от, може би, час и половина за реакция на казаното от него за канал 1, защото е важно да се уточним. Дайте сега Бойко Борисов от днешните му думи пред репортер на канал 1. Мисля, че нарочно направен, за да помрачи събитието. Защото нервите на тези хора не ми издържат. Идва президента на Европейската комисия, на Европейския парламент, най-важните хора в Европа, които казват, България се справя прекрасно, ние подкрепяме, ще усвоява много повече пари и ще се дадат и за магистрала Хемус, това, което сме обещали на Варна и за кой ли не. И нервите не ми издържат. Така че то е много съшито с бели конци и видно. Това ли смятате, че върху журналистите посегателството? Това е срещу колата на журналист. Той си отишъл журналиста в 6 часа в къща. Аз чух още веднага по време на вечера ти с Величко, собственика на телевизията, ти с самия Сашо Диков. Просто те самите има ясно кой и защо го прави. Чух се и с собственика на телевизията Величко и с самия Сашо Диков. Те самите има ясно кой и защо го прави. Това, така казано, дава ясно да се разбере, че ние двамата със собственика сме наясно кой и защо го прави. Каква е нашата версия? Щях да кажа истината, но каква е нашата
версия. Снощи в 22 часа и 4 минути, първият човек, на когото се обадих след взрива, който по моите сметки стана някакви 22 и 1-2 минути, беше Величко Ненов, за да му кажа, че има взрив, че ми е взривена колата, след което вече слязох долу пред, при колата. Господин Найденов се е обадил на, не знам в кой момент, малко по-нататък, се е обадил, за да информира Бойко Борисов, след което в някъде, може би, 10:30 или 11 без нещо, наистина ми се обади, или може би 11 часа, наистина Бойко Борисов ми се обади, говорихме по телефона, като по време на телефонния разговор, той общо взето каза тази негова версия, че завиждат, вече не им издържат нервите на противниците на правителството, че за огромните похвали тук от височайщите особи, които са тук в София, и затова е този взрив. За никакво име не е ставало дума. Преди малко, след като чух това нещо, това негово изявление днес пред по света и у нас, господин Найденов ми каза, че снощи в разговора с господин Найденов, господин премиера е споменал едно име, което според него стои зад този взрив. Ако господин премиера желая да... И господин Найденов е останал с впечатлението, че и при моя разговор с Бойко Борисов, той е споменал същото име. Само, че при моя разговор с Бойко нямаше споменаване на никакво име. И затова днес аз цял ден казвам, че по никакъв начин нямам представа кой стои за този взрив, и продължавам да стоя за думите си. Тъй като това име е споменато в неофициален разговор на четири очи, затова и търся сега господин Борисов, ако той желае да каже публично това име, негово е право да го каже. Ако не желае да го каже, вече си е също така негово право. Казвам ги тия неща, да ги уточняваме, защото моята цял ден позиция оснощи и до сега, до преди малко беше, че аз наистина не знам и не съм чувал име, за което стои зад цялата тая история. Уточнявам тия неща и се надявам дано и до края на това предаване, обикновено господин Борисов, когато има така важни неща, връща обаждане, така беше, върнаме обаждането, когато правих завчера интервюто с Меглена Кунева, исках от него да сверя позицията. Вярно е, че тя го е молила за еврокомисарски пост или не е вярно, защото имаше разминаване там в нещата. Така че не бях се обаждал на Бойко Борисов, може би година, ако не и повече. Позволих си заради някои разминаване на позициите, изказани от него за срещата между Меглена Кунева и Бойко Борисов в банки. Затова имаме ли още зрителя на телефона? Слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер, заповядайте. Значи, господин Иков, просто казваме, че ви подкрепяме от все сърце, и това, което се е случило, да не дава Господ на никой да се случи. Аз съм човек, който подобно нещо му се е случило, това няма значение. Това, което казахте, преди малко слушах много внимателно това, което казахте, и как комисирахте отношенията ви, т.е. не отношенията, а комуникациите с премиера. Вижте сега, след като този човек го е страх да назове име, а и мисля, че не е редно вие да комуникирате с премиера, а редно да комуникирате с вътрешния министър, защото ако трябва някой да назове име, това е вътрешния министър, не е прекъсвите, но както и да е. Така или иначе, премиера е издал тия функции, според мен, и той така решава, че този човек и това. Честно ви кажа, чуйте ме внимателно. Това име, което е споменал той, което е ясно на всеки, и неговото име са лика, прилика като два стръка и глика. Това е стара българска поговорка, не знам да сте чували. Аз ви благодаря
Пак ви казах, оставам единствено негово е право, дали ще пожелае, защото това, което е казал, то е в неофициален разговор. Дайте за момент тук да видим какъв от НДСВ партията, какъв въпрос е постъпил към господин премиера. Господин премиер, след като казвате, че всички знаем кой стои зад взрива на колата на журналиста Сашо Диков, допускаме, че и вие знаете кой е засторникът. В името на спокойствието на гражданите, в името на усилията на целия български народ да живее по правилата на демокрацията, кажете кой взриви колата на един журналист, кой взриви една редакция и кой взриви два офиса на две партии от февруари до сега. Господин премиер, кажете кой, защото МВР казва, че не знае кой. Нали се заклехте в Библията да служите народа? Защитете го, спасете достоинството на хората, кажете истината. И господин премиер, моля, кажете на господин Плевнина да си мълчи по въпроса, защото и на нас не ни издържат нервите, чета в този имейл, изпратен до нас от НДС към премиера. Следващия зрител, ако обичате. Апропо да ви кажа, днес вече колата е вдигната от това място и там долу под, където беше колата, там където е стъпил този човек с левия си крак, точно там напред на половин метър има дупка с размери 40 или по-скоро нещо като окръжност около 50 см диаметър и дълбока 20 см разбит бетон от избухналата бомба, 1 кг тротил. И щеше да... Добре, че нямаше избити хора, ако имаха хора минаващи там... по време на взрива щеше да има сериозни поражения и жертви. Слушаме ви, заповядайте. Добър вечер, господин Диков. Добър вечер. Значи, да ви кажа какво е моето виждане. Така. Значи, дори да има оперативна информация, знаете, че има информатори и престъпните среди, нали така? Така работят службите по цял свят. Но ако няма доказателства, не е редно да се казва, разбирате ли, те могат да имат оперативна информация, но ако нямаш доказателства, примерно отпечатъци, веществени доказателства или свидетели да го е видял някой и да се каже какво стане, ще заведат дело за клевета. Така, окей, съгласен съм аз за това, първо, никога... Ви съвет, понеже ви уважавам, да. Приятелски, не насилвайте нещата, нека да едно свършат работа, защото гледам един този по Discovery, Ченгета, нали знаете, за американците. Това е най-трудно разкриваемото престъпление. Представете си, минава един съркавици, приготвен пакет, оставя го под колата, заминава си в тъмното и както е по дървото. Е, как да бъде разкрит? Ако никой не го е видял и ако няма печат. Така. Кажете как, ако сте вие, как? Няма как. С нощи някъде към 2 часа или 2:30 един от ГДБОП ми каза, лично господин Калин Георгиев е поел случая под наблюдение и ще го седи за как върви разследването по случая, за което наистина много мило от негова страна. Чета следващия имейл, който получих. Господин Диков, след като вземаха властта мутрите, те самите си създават тия изпълнения, разкриха ли атентата пред галерия, разкриха ли взрива пред офиса на СДС. Днес господин Борисов каза, ние ги знаем. Нека да ги обяви изпълнителите и тогава ще му повярваме. С тия негови простоти отблъска избирателите от ГЕРБ. Уважаеми господин Диков, искрено се съжалявам за взрива срещу вас и искрено се радвам, че няма жертви. Не знам дали някой се заблуждава, че това е поредното дело в кавички на онзи уникален клон би трябвало да е трактор. Както и да е, това едва ли ще се докаже за пореден път да спрем да се занимаваме с този палячо, даже да не го споменаваме, докато е на свобода, така ще е. Надявам се да останете все така обективни, да показвате всички гледни точки. Това е истината. Поздрави. Надявам се, че не пише от кого се поздравите. Имам 10 въпроса към Сашо Диков. Преди време казваше, че си фен на Бойко Борисов. Още ли го харесваш и ако не, защо си промени мнението? Още съм фен на Бойко Борисов. Сега не го харесвам заради необяснимата според мен арогантност, която придобива в отношението си с, особено скоро от опозицията. Говоря си с Бойко Борисов и Алексей Петров са вчерашния взрив и какво си казах те, ако не е тайна, вече отговорих на този въпрос с Алексей Петров. Не съм говорил, може би, от 15 или 20 дена от този момент, когато след пресконференцията на свидетели срещу него Остино, той ми се обади и ми даде един телефон на човек, който имал много интересен видеоматериал. Човека се нарича Емил Банчев, той беше в студиото тук с видеоматериал, който доказва, че свидетелят Остинов наистина без никакво насилие и принуда е писал онази декларация, според която са му предлагали от службите 500 000 лева да лъже свидетелства за
срещу Алексей Петров. Един материал достатъчно скандален, който не намери никакъв отзвук в никаква медия. Но това е една друга история.